Още от дете мечтая да помагам на хората. Днес с радост мога да кажа, че това ми е сбъдната мечта. Аз съм доктор Недев, стоматолог. Завърших природно-математическата гимназия в град Варна, за да продължа напред с стоматология в Медицинския университет Варна, където разбрах, че това е професията за мен и че съм направил правилният избор. За да си сред най-добрите в тази професия, следва да придобиваш нови знания, да посещаваш курсове и семинари, да следиш световните тенденции и иновации в областта. Именно тази възможност ми дава работата ми в Дентални клиники Dental Prime. Да работя всеки ден рано до рано с най-добрите специалисти, с оборудване на световно ниво и с материали с най-високо качество. Моя професионална сила и страст са оралната хирургия, парадонтологията, имплантологията, ендодонтията и протетичната стоматология. Всички те обуславят желанието ми да бъда успешен в